София. Седем часа и 27 минути. На телефон 112 е получен сигнал за помощ. Активиран е паник бутон в денонощен магазин в квартал Суха река. Главен полицай Евгений Василев и полицай първа степен Кристиян Савов поемат случая и се отправят към мястото на происшествието. 130 на 40. Говори 40, приемам. От какъв обект е подаден сигнала? Става дума за малък квартален магазин за алкохол и тютюневи изделия. Точен адрес, квартал Суха река, до блок 68, край. Обекта има ли система за онлайн видеонаблюдение? Има охранителни камери, няма възможност за дистанционен достъп. Повтарям, няма дистанционен достъп до камерите, край. Прието. 4 минути до локация. Осигуряването на всички възможни подходи към обекта е стандартна тактика при такива ситуации. В случая задачата на старшия е да направи пълна оценка на обекта на ситуацията и да вземе най-адекватното решение. А моята задача е да се подсигурим, че няма да попаднем на засада. Давай, 130 на 40. На обекта сме извършили въоръжен грабеж с хладно оръжие. Има заложник. 40 изпращаме подкрепление, овладейте ситуацията, край. Вече е сигурно, че става въпрос за грабеж. Нападателят е въоръжен и изглежда неадекватен. Въпреки че подобни ситуации са част от нашия курс на обучение, трябва да се подхожда изключително. Стой на място, полиция! Стой, не мърдай! Не мърдай, казах! Не мърдай, ще е закона, бе! Пусти оръжие! Стой там, бе! Пусти оръжие! Стой, не мърдай, ти казах, бе! Стой, ще е закона, бе! Спокойно! Прережа гърлото, бе, човек, не мърдай, бе! Успокой се, всичко Няма да се успокоя, ти се успокой, мърдай се назад, смахай е се! наред, спокойно, учение, осложнявай ситуацията! Ти осложняваш ситуацията с твоето присъствие, изчезва от тука! Всичко е наред, аз няма да изчезна! Ти, бе, мукнитни, бе! Сам си осложнява ситуацията, няма да се измъкнеш от тука, спокойно, просто ни съдействай, всичко е наред! Няма да съдействам, аз души и никога не съдействам, дърпай назад, бе! Аз да не съм уше! Изчезвай назад! Пусти ножа! Прибери си оръжието, бе! Пусти ножа! Няма да пусна ти, пусти каквото не, защото ти прережа гърлото, как ти го места? Окей. Жената заминава! Да ти вия ръцата! Мъквай, бе! Спокойно, успокой се, пусти ножа, ето, всичко наред, няма оръжие, пусти ножа! Подобни ситуации са крайно напрегнати. Употребата на оръжие е почти невъзможна поради опасността за живота на заложника. Няма, не се приближаваш и прережа гърлото, бе! Пусти ножа! Нямам оръжие! Искам да видя назад, дърпай назад! Добре. Дърпай назад! Спокойно, успокой се, пусти ножа, всичко ще е наред, обещавам. Ще ти бъде оказано съдействие, просто пусти ножа, всичко ще е наред. Госпожо, наред се, стой, полиция! Госпожо! Левай! Задете полиция, левай! 130 на 40 има ранен, пратете линейка. Стой на място, полиция! Стой, не мърдай! Независимо от ситуацията, за нас приоритет номер 1 е запазването на човешкия живот. Дори това да означава изпускане на извършителя. Стой на място, полиция! Стой на място, полиция! Кой ще стрелят? Стой на място! Стой на място! Стой на място! По всичко личи, че МПС-то, което успя да се измъкне, беше управлявано от съучастник на извършителя. Разполагаме с регистрационния номер и ще го предадем на колегите криминалисти. Спокойно, бе! Спокойно! Дай ръцете отзад! Дай долу! Ръцете отзад! Тихо, бе! Дай ръцете отзад! Дай! Дай ръцете долу! Искам адвокат! Спокойно, тихо. 140 на 30. Дай горе. За подозрение е задържан. Няма сериозно пострадали. Имаме нужда от психолог и оказване на първа медицинска помощ за потърпевшата. От место престъплението избяга възможен съучастник с автомобил марка регистрационен номер София Айтос София Търговище. Стига! Тихо! Няма мърдаш. Той 30 на 40.
От место происшествието са иззети откраднете стоки и пари. Прието да бъдат предадени на колегите от криминалния. Може спокойно, всичко е под контрол. Нова ера за ненадмината слънцезащита срещу UV лъчите. Nivea Sun Protect Moisture с Citra Cell Protect. Към вас пътува медицински екип. Действията на колегата бяха изключително прецизни и това гарантира успеха на акцията. Още по-добрата новина е, че потърпевшата се измъкна без сериозни наранявания и след консултация на психолог най-вероятно ще може да се прибере вкъщи. След задържането на извършителя става ясно, че това е 21-годишният Николай Манев с няколко задържания за притежание и разпространение на наркотици. Днешното деяние е много по-сериозно и Николай ще изпита цялата тежест на закона. Залавянето на съучастника е изключително важно, така ще може да стигнем до някои от дилерите, които са истинските виновници за престъпленията, извършени от наркоманите. Николай Манев получава ефективна присъда от 3 години лишаване от свобода. Все още не е ясно дали младежът ще бъде включен в метадонова програма, за да лекува своята наркозависимост в затвора. Данните на автомобила, с който предполагаемите съучастници на Николай Манев напускат мястото на происшествието, са разпространени в ефира. И всички патрулиращи полицаи в района на столицата получават информация за издирваното моторно превозно средство. За съжаление, всяка изминала минута осигурява преднина на извършителите и поставя полицаите в неизгодна позиция. 2 часа по-късно младши инспектор Младенов и главен полицай Атанасов патрулират по второстепенен път в покрайнините на София, когато настигат обявения за издирване автомобил от овира в квартал Суха река. Двамата полицаи се впускат в преследване на предполагаемите съучастници. Ой, полиция! Полиция! Ръцете на тила! За главата, пусти ръцете! Стой, полиция! Стой, не мърдай! Няма къде да избягаш! По-добре не прави нищо! Предай се! По-добре се предай! Ръцете горе! Дай ръцете! Мърдай! Минути по-късно са задържани 2 лица без лични документи, отказали да изпълнят полицейско разпореждане и оказали съпротива при задържането. При първоначалния оглед на автомобила са открити пари, откраднати вещи и огнестрелно оръжие. Следствието срещу двамата продължава. Наркозависимите в България са около 30 000. Държавата поема лечението на едва 10% от тях. Всеки 5-ти затворник в България е наркозависим. Фактите сочат, че е много по-лесно един наркозависим да попадне в затвора, отколкото в програма за лечение.
телефон 112 е получен сигнал за стрелба по детска площадка от балкон на жилищен блок. Чухте ли, ще му ти изстрели? Изстрели, когато едно от дечиците изпищя. Питам ви, чухте ли, ще му ти изстрели? Кой е стрелецът? Какъв е мотивът му? И дали дежурният патрул ще успее да го обезвреди, преди да пострадат невинни граждани? Вали вратата, полиция! Госпожо, веднага си влезте в апартамента. Веднага казвам. Веднага влизате в апартамента. Колега, виж тук. Частен съдебен изпълнител е в неизвестното денонощие. Дали причината за неговото мистериозно изчезване се крие в естеството на работата му или става дума за друг вид тежко престъпление? Тук има човек.